Така, приятели, искам да ви кажа едно много важно нещо. Ако действително играете League of Legends, избирате за support, карма, и за ADC, Caitlyn. Поздрави, момичета. Да сте живи и здрави. Да, и след къде ходите на събития? След къде ходите на събития? Еми да, винаги, Аниплей. Комикона? Комикона. Да, да. Е, как? Винаги, винаги. Къде се видите? До вечера в Супер Мегатрон 90. Съм Дан 90. Чао! Чао!